С изпълнение на представителния дух в оркестър на Националната гвардейска част започна откриването на международната изложба «Хемус 2014. Отбрана, антитероризъм и сигурност» в Пловдив. Изложението е с основни аспекти «Отбрана, антитероризъм и сигурност». 11-то издание се фокусира върху високите технологии като средство за повишаване на ефективността на разходите за отбрана и като основа за дългосрочно инвестиционно планиране в сферата на бизнеса. Министърът на отбраната Ангел Найденов подчерта, че правителството подпомага българските фирми в отбранителната индустрия под много форми, а представителите на фирмите изразиха задоволство от сътрудничеството си с военното ведомство. Разбира се, директната форма на взаимодействие е закупуване на техните продукти, които да служат за модернизация и превъоръжаване на българската армия. Тук става дума и за индивидуално оборудване, екипировка, оптика, боеприпаси, стрелково въоръжение. Но разбира се, става дума и за очертаване на възможности за участие в по-големите проекти за модернизация и превъоръжаване на българската отбранителна индустрия. Втората възможност е пълното подпомагане на предприятията от страна на администрацията и на военните аташета. Още в началото на своя мандат като министър съм разпоредил пълна подкрепа на усилията на българската отбранителна индустрия за достъп до чуждестранните пазари. Трето, това са ето възможностите, които предлагат международните изложения и изложби, участието в научни конференции, форуми, на които да се чуят постиженията, да се демонстрират постиженията на българската отбранителна индустрия. Разбира се, подкрепа включително и чрез участие в международни изложби. Не на последно място, разбира се, това е приемането на въоръжение на изделията на българската отбранителна индустрия в българската армия. Военният министър изтъкна, че тази година са се увеличили и участниците в изложението и площите за него. Само на откриването присъстваха над 20 чуждестранни и над 100 представители на дипломатически мисии у нас.